Какво извинение не им дължим? Защото, както знаете, бяха взети проби от магистралата, в които бяха дадени от нас на лабораторията в Университета за архитектура, строителство и геодезия. Говоря вече от магистралата. Това беше публично. Ние дори предложихме да ги дадем съвместно на две места. И излезнало заключението, което е подписано от най-добрите експерти в тази област в университета и е минало на експертен съвет на обсъждане след това с 20 експерти, които са го гледали, и има заключение. Във вторник ще ви ги представим. Във ваша полза ли е само, кажете? За съжаление, показва, че не отговаря на стандартите този материал за основа на магистралата. До сега са направени 147 проби на тази магистрала. До кога ще проверявате всички? Всички. Вижте, това не е някаква самоцелна битка. Или закачена, или заяждена. Става дума за нещо, което е важно, защото Европейския съюз, за да финансира и възстанови средствата за строителството на тази магистрала, трябва да бъде сигурен, че тя е направена с качествени материали и ще продължи, ще издържи дълго време, а не половина или една година. И след това да се нагъне или напука. Защото ако това се случи, това означава всички пари да се върнат на Европейския съюз. И нали разбирате какво означава това и за българския бюджет, и за всеки един българин. А имате ли подозрение за някои това... от другите магистрали все пак? Това е конкретният случай, за който разполагаме и с информация, и с експертиза, независима. И ние още тогава, когато повдигнахме въпроса, след като получихме такава информация, казахме на правителството, че очакваме те да предприемат спешни мерки, да разчистят това, което е натрупано там като уж основа, което няма да издържи, и след това вече да се положат качествени основи, защото в противен случай това ще излезе през носа на българите. Нито магистрала ще има, а пари ще трябва да се връщат. Ще сезирате ли Европейската комисия с резултатите от вашите проби, които сте представили? Да, защото е по-добре да се вземат мерки на време, отколкото да се напугат и после да ни приберат парите. 3 месеца пропиляха управляващите, вместо да вземат спешни мерки тогава, за да замазват нещата. Всяко ще им ги замазва. Ма то всичко правят така. Всичко.